аз започна. И така, здравейте, скъпи приятели. Мисля, че много хора от вас се досещат за какво се включвам въобще като лайв. Много хора знаят, че аз много често се включвам да правя лайфове, то когато трябва. Включвам се, защото пак правителството решиха да ни затворят. В смисъл, говорят името на не само от мое име, говорят от името на моите колеги, от името на сервитори, бармани, от името на хората, които са дали толкова много сума пари да се правят сватбите и на същия ден ги спират, което е много жалко. Много хора ми се обаждат, се оплакват и аз самия вече 3-4 месеца въобще не сме казали нито една дума. Стреляхме си в името на здравето, защото ние сме дисциплиниран народ по принцип. Но вече чашата преля и аз трябва да си кажа и аз мнението, като човек, който е на сцената 23-24 години. Тежко е просто тези хора, които пускат и после пак затварят, моето уважение към тях. Но, пак казвам, това е подигравка към нас вече, като певци и към целия народ, които искат да се живеят по нормален начин. И да работят. Абсолютно, и да се работят както се трябва. Призовавам, ако ще има някакви мерки въобще за напред, тези мерки да бъдат наистина твърди и да не се обменят. А не да лъжат хората, че ги пускат, после пак да ги затварят. И пак казвам, това правителство трябва да помисли и за нас, певците, артистите, актьорите, музикантите, сервиторите. С какво ние от сега нататък ще намерим начин да работим и да си поддържаме разходите и разноските. След като сме разчитали на тия 2 месеца. Естествено, ние разчитаме на един сезон, който работиме и след това работиме малко по-малко. Какво правим, не знам. Просто искам да се отзова и да направя. Нека всички колеги да се дигнеме, един път за винаги да решат тези проблеми, а не да се подиграват с нас. Отваряме, затваряме. Това не се прави така, това не е професионално. Мисля, че щом съм се включил и горе такива глупости, вече ми е писнало и кипнало. Така че призовавам възможно по най-бързия начин да се реши това нещо, да се знаят хората работата. Било съдбари, било хора, които имат заведения и са дали по стотици хиляди левове за сезон, а те ги затварят. Те фалирват. Не е само един, двама, трима, петима. Те са много. Какво правим? Живи и здрави, бъдете живи и здрави. Желая скоро време. Най-скоро време да се реши. Работим или не работим? Или ако не работим, какво става с нас? Бъдете живи и здрави. Желая всичко най-хубаво и възможно скоро време да не се явявам пред вас като някакъв парач, който говори глупости, ами човек, който да ви радва, да ви пее хубави песни. Това е моята работа. Довиждане, приятелен ден ви желая.